Преди да се изправи пред съда, собственикът на незаконния балон се извини. Съжалявам, искам да изкажа искрени съболезнования на близките на Мишо и да пожелая на Пелтеко пълно оздравяване. А от тук нататък ясно чаш тежестта, която ще носа аз и семейството ми, ще е много повече от това, което вие ще кажете и ще изкарате за мене. Обвиненията срещу Веселин Христов са две – за причиняване на смърт на едно от лицата и средна телесна повреда на друго по непредпазливост, чрез действия, които няма право да упражнява. Балонът му няма летателна годност, нито регистрация, а той обясни. Направил съм всичко възможно да имам лицензия да си регистрирам балона. От 4 години се опитвам да го направя, просто процедурите в България са много тромави за това нещо. Аз като пилот на балон не съм допуснал с балона да се случи нищо. Момчетата са скочили и те са допуснали грешка. Въпреки искането на прокуратурата на Веселин да му бъде повдигнато най-строгото наказание задържане под стража, съдът реши да го пусне на свобода срещу гаранция от 10 000 лева. Ще се запознаем с подробните мотиви на съда и ще решим, ще протестираме определението на съда. А адвокатите на подсъдимия заявиха. Считам, че беше правилно, справедливо в общи линии. Само не беше справедливо според мен в частта, в която приеха, че има обосновано предположение. Но има и горни станции, има и досъдебно производство. Прокуратурата има право да обжалва пускането на свобода на Веселин Христов в срок от 7 дни.